Пресметни колко пари си излезли от джоба ти тази година, само за плевели, за химия, за часовете на колене между лехите. И при всичко това знаеш едно нещо. След следващия дъжд, те ще се върнат пак на същото място. Пак същите. Неуморни. А сега ти казвам нещо, от което производителите на химия не се радват особено. Една опаковка хранителна сода, онова бяло нещо на 9 лева, може да спре едногодишните плевели за цял сезон. И никой не ти го е казал. Не защото е тайна, просто защото никой не печели от ефтините решения. Не си виноват, че прекарваш всяка неделя с мотика в ръка. Учили са те, че окопаването е задължение на истинския градинар. Всяка книжка го потвърждава, всеки сайт го повтаря. Само че книжките са писани от хора, продаващи химия. Не защото искат да те измамят, а защото те продават химия. Днес ще разбереш точното количество сода на квадратен метър леха, защо по-голямата доза не помага повече, а вреди директно на зеленчуците ти, и как да комбинираш содата с мулч, за да имаш ефект не за дни, а за цял сезон, конкретно и без сложни термини. Спомни си, имало ли е в дядовата леха по-малко плевели, при по-малко химия и по-малко работа? Ако да, дядо ти е знаел нещо. Просто нещо ефтино и без марка на опаковката, за което никой не му е плащал да мълчи. Но преди протокола трябва да ти кажа за парите, за реалните числа на един сезон. Тотален хербицид за малка леха ти излиза около 10 лева на флакон. Нанасяш го правилно, надземната зеленина на плевелите изчезва за седмица, но корените на многогодишните остават живи под земята и след 3 дъжда всичко започва от начало. Парите са дадени, плевелите са върнати. Ако купуваш готов мулч от магазина, платил си около 12 лева за сезон и той работи чудесно, но само ако го нанасяш достатъчно дебел и в правилния момент. Иначе плевелните семена намират светлина и пробиват отдолу. Чувстваш ли колко точен трябва да бъдеш? А хранителна сода за цяла леха излиза около 9 лева за килограм. И 1 килограм ти стига за много квадратни метра. Разликата в цената е смешна, но не цената е истинският въпрос. И тук е въпросът. Ако толкова прост и ефтин метод съществува, защо никой не ти го е казал досега? Отговорът е в историята на един агроном от преди 3 десетилетия. И когато я чуеш, ще разбереш защо. Но преди историята, трябва да ти кажа за грешката. 9 от 10 чули за метода, правят точно нея. Не с умисъл, а защото изглежда напълно логична. Изглежда като грижа, усеща се точно правилно и точно за това е толкова коварна. Видял си края на юли. Листата на фасула пожълтяват от краищата, разсадът спира да расте, почвата се вкоравява. 3 дни след поръсването, без видима причина. Дочети до края, там е обяснението. Казвам ти за Стоян Найденов, агроном в опитна станция в Пловдивско в края на 1970-те, когато случайно забелязал нещо въгъла на изпитателната леха. Там имало разсип от сода бикарбонат, останал от предишен опит срещу болест. И на онова малко място, 3 седмици подред, плевелите почти не никнали, докато наоколо всичко поникваше нормално. Случайно откритие в пръста, не в лаборатория. Найденов направил прост опит, разделил парцел от 20 квадратни метра на 3 части и наблюдавал 6 седмици. При ниска доза, покълването на едногодишните плевели намаляло с около 40%, но при по-голяма доза, почвата показала признаци на засоляване и ранните разсади изостанали. Написал доклад и го предал на ръководството и 6 месеца по-късно го преместили в друг отдел. Докладът останал в папка. Папката в шкаф. Не защото някой забранил знанието, а защото нямало финансиране за разширен опит и нямало кой да го рекламира. Познато ли ти е? Точно така изчезват откритията, а 10 години по-късно учени в Молдова получили сходни резултати при изследване на алкалния ефект на содата върху поникването на едногодишни плевели. Написали кратък доклад, който отново никой не прочел. Не защото го скрили, а защото никой нямал интерес да го рекламира. Постави харесване за Стоян Найденов, за всеки агроном, чието доклад е стоял в шкаф. Той го заслужава. Хранителната сода работи по един принцип. Когато се разтвори в горния свой пръст след дъжд или поливане, тя повишава алкалността на онази тясна горна ивица, само на дълбочина от 2 см
И точно там е уязвимото място на едногодишния плевел. Тези плевели, онези, които никнат масово след всеки дъжд, нямат запаси за дълбоко никнене. Техните семена чакат точно в горния сантиметър, четат химията около себе си и ако средата е неподходяща, семето не дава сигнал за старт. Замисли се. Не убиваш семето, а просто му пречиш да прочете «сега е моментът» и той изчаква. Но тук е важното, защото иначе ще се разочароваш. Паламидата, поветицата, балурът не се трогват особено от тази горна алкалност, защото тяхната сила не е в семената на повърхността, а в корените, понякога на дълбочина от 30 см. И те не питат горния сантиметър пръст за разрешение. Представи си го така. Содата е брава на входната врата, но паламидата вече е вътре, в мазето, и расте нагоре оттам, не влиза отвън. Чувстваш ли разликата? Содата не е универсален хербицид. Тя е специализиран инструмент само за едногодишните, тези, които поникват от семена след дъжда. И за теб сега това означава едно. Ако твоят проблем е именно те, инструментът е точен. Ако чакаш да изчезне паламидата, ще чакаш на празно. Вече знаеш как работи механизмът. Знаеш защо едногодишните плевели са уязвими и защо многогодишните не са. Но знанието без правилното изпълнение е по-опасно от незнанието, защото те кара да действаш уверено в грешна посока. И тази грешка е точно толкова масова, колкото изглежда очевидна. Грешката е тази. Поръсваш содата не само между редовете и по периметъра, а и директно около стъблата на зеленчуците, понякога върху почвата около лука и фасула, защото именно там плевелите са най-гъсти и изглежда логично ефектът да е точно там. Погледни си лехата. Плевелите не растат само в ивицата между редовете, растат и около самото стъбло. Усещаш ли логиката? Ако плевелът е до стъблото, трябва да поръся до стъблото. Точно така изглежда правилното действие. И точно там е капанът. Само че натрият в содата не разпознава плевел от зеленчук. Той прави едно нещо навсякъде. Извлича вода от клетките, до каквито достигне, и повишава алкалността точно там. Когато поръсиш само по ивицата между редовете и оставиш 15 см до стъблото, коренът на зеленчука остава на безопасно разстояние и продължава да се храни нормално. Когато поръсиш около самото стъбло, коренът е вече вътре в зоната на повишена алкалност и реагира по същия начин като плевелното семе, само че ти не го виждаш веднага. И тогава идва третият ден. Листата на лука, фасула и ягодата пожълтяват от краищата навътре, не от жега, не от суша, а защото алкалната среда е блокирала поемането на желязо и манган от корените и растението не може да произвежда зелен пигмент нормално. Разсъдът спира да расте, почвата по повърхността се вкоравява и пуква на дребни люспи. Поливането изглежда, че не помага нищо. Гледаш и не разбираш откъде идва. И не го свързваш с онова, което направи 3 дни по-рано, защото ти изглеждаше като грижа, а не като грешка. Напиши в коментарите, правил ли си го, поръсвал ли си по-близо до стъблато от 15 см. Кажи и региона, любопитно ми е дали картината е навсякъде еднаква. Ако вече си го правил, в протокола ще намериш откъде е дошло пожълтяването. Ако не си го правил никога, следва точно как да го направиш правилно за пръв път, стъпка по стъпка. Сега протоколът – 5 стъпки в правилния ред. Първа. Изчакай началото на сезона, след първия добър дъжд, когато едногодишните плевели са готови за масово поникване, защото тогава поръсването удря вълната преди да е поникнала и ефектът е максимален. Втора. Дозата е около половин чайна лъжичка суха сода на квадратен метър. Разпредели я равномерно само по ивицата между редовете и по периметъра на лехата, като оставяш минимум 15 см разстояние от всяко стъбло. Трета. След поръсването полей леко с лейка, без напор, само колкото да разтвори содата в горните 2 см пръст, защото при силен напор я измиваш надолу и ефектът изчезва. Четвърта. Нанеси мулч от слама, суха трева или ситна кора с дебелина около 5 см по същата ивица, защото мулчът задържа влагата в горния слой, блокира светлината за покълващите семена и задържа алкалния ефект по-дълго. Без мулч содата работи около 2 седмици. С мулч ефектът се удължава до 6 седмици. Пета.
Наблюдавай в продължение на 2 седмици и ако видиш пожълтяване по краищата на листата на зеленчуците, полей обилно веднага, за да разредиш концентрацията и да дадеш шанс на корените да се възстановят. А сега за последното. За това, което се случва, когато всичко е направено правилно, когато содата и мулчът работят заедно, едногодишните плевели спират да поникват след дъжда и лехата получава онова спокойствие, което ти е липсвало много години. Първите 2 седмици след правилното поръсване изглеждат съвсем тихо и скромно. Вали дъжд, обичайният дъжд, след който преди 3 дни вместо теб работеше мотиката. И ти заставаш пред лехата и чакаш. Плевелите не никнат, не всички, не масово. Не онзи познат зелен пух, който покрива почвата след всяка влага. И именно тази тишина е знакът, че методът работи. До края на 4-та седмица ще забележиш нещо по-важно. Мулчът над содата е задържал влагата в горния слой. Плевелните семена нямат светлина за покълване и нямат подходяща химическа среда за начален импулс. 2 щита вместо 1. Онези единични плевела, които са минали бариерата, са малки и слаби, с плитки корени и се изваждат с пръсти без мотика. Замисли се колко различно е това от ситуацията преди месец. И тогава идва реализацията. Онзи момент, когато разбираш, че не се е случило чудо, а просто за пръв път си работил с логиката на плевела, а не срещу нея. Плевелите не изчезват, защото ги унищожи. Изчезват, защото не им даде средата, в която да поникнат. Разликата в подхода е огромна и разликата в резултата е същата. Чувстваш ли как се променя самото отношение към лехата? Почвата под мулча се промени също. Тя е по-рохкава, по-влажна, по-тъмна след месец с добър мулч, защото покривалото е спряло изпарението и е позволило на микроорганизмите да работят без да пресъхват на повърхността. Корените на зеленчуците намират по-меко, по-богато пространство и достигат по-дълбоко. И тъй като не го рушиш с постоянно окопаване, тази структура се запазва седмица след седмица и се подобрява към края на сезона. Но не очаквай идеалност. Ще излезе някой плевел по периметъра, там където мулчът е по-тънък, или содата не е покрила равномерно. Ще излезе поламида от корена, тя все не се интересува от горния сантиметър. И ще се появят единични семена, които вятърът е занесъл след нанасянето. Не е провал. Именно там разбираш разликата между метод и чудо. А тази разлика е в основата на всяко практическо знание. А ако следващата година добавиш и фацелия или елда между редовете като покривна култура в ранния сезон, ефектът се умножава. Тези растения покриват почвата бързо с листна маса, конкурират за светлина и вода с покълващите плевели, а след прибирането им остават като естествен мулч. Комбинацията от сода по периметъра, мулч между редовете и покривна култура за ранния период. Това е комбиниран метод и агрономите го знаят. Само че никой не продава наръчник за него. 3 евтини неща заедно не носят печалба. Сравни го с химическия маршрут след 3 сезона. Хербицидите са дадени всяка година, почвата е по-уплътнена и устойчивостта на плевелите се покачва с всеки цикъл. Усещал ли си го? Онзи момент, в който продуктът от миналата година вече не работи толкова добре и купуваш по-силен. Точно така работи адаптацията на плевелите. Содата не предизвиква адаптация, защото не убива плевела, а само предотвратява покълването. И плевелът няма как да стане имунен към среда, в която никога не е никнал. Сезонът, в който за пръв път окопаваш 3 пъти вместо 15, не изглежда като революция. Просто в средата на юли имаш свободна неделя и лехата е наред без да си я пипал 5 дни. Не е чудо и не е тайно знание на избраните. Това са резултатите от едно логично, ефтино и навременно действие в началото на сезона. Спомни си това усещане или го представи, ако не си го имал никога. Именно за него е всичко, което следва. Алкалният повърхностен слой е главният механизъм. Содата се разтваря в горния сантиметър пръст след дъжд, повишава алкалността точно там, където едногодишните плевели четат средата, преди да решат да никнат. Семето получава грешен сигнал и изчаква. За теб това означава едно. Плевелът не е убит от химия, той просто не е поникнал. Дозовият праг е механизмът, който разграничава успех от загуба.
Половин чайна лъжичка на квадратен метър е точката, под която ефектът е насочен към плевелното семе и над която натрият достига до зеленчуковите корени. За теб точното количество не е препоръка. То е границата. Комбинираният щит с мулч е механизмът, който превръща единичното поръсване в сезонна бариера. Мулчът задържа алкалния слой и едновременно блокира светлината, от която поникването зависи. Без мулч содата работи 2 седмици. С мулч ефектът се удължава до 6 седмици. И ти превръщаш едно действие в защита за цял сезон. Селективността е механизмът, който очертава честната граница на метода. Содата работи само срещу едногодишните, тези, чието семена чакат в горния сантиметър. Многогодишните с дълбоки корени не питат горния слой за разрешение. Чувстваш ли защо е важно да знаеш с кой тип плевел работиш преди да поръсиш? Устойчивостта без адаптация е механизмът, който прави содата различна от химията. Плевелното семе не може да стане имунно към среда, в която никога не е никнало. Хербицидите губят ефективност с всеки сезон, а содата не. За теб това означава: методът работи и следващата година. И ето какво изчезва от списъка за пазаруване. Флаконът хербицид в началото на сезона, повторната покупка на по-силен продукт в средата и онзи безкраен цикъл от разочарования след всеки дъжд. Сега пред теб стоят 2 пътя за следващата пролет. Път А е познатият. Мотика всяка неделя, химия след всеки втори дъжд и знаеш предварително как изглежда средата на юли. Уморен, с плевел пак на същото място, с пожълтели листа и усещане, че работиш срещу природата, а не заедно с нея. Път Б е различното действие. Половин чайна лъжичка сода по периметъра в началото на сезона. 5 см мулч отгоре, 15 см разстояние от стъблата и леко поливане. Свободна неделя в средата на юли е математическата последица. Не е обещание, а логика. Напиши в коментарите А или Б и обясни защо. Не за мен, а за теб. Защото когато формулираш избора на глас, чуваш себе си. Напиши и колко лехи обработваш и в кой регион. Любопитно ми е дали пролетта при теб идва по-рано. Точно в момента, в който четеш това, в почвата на твоята леха лежат хиляди семена на дълбочина от 2 см и чакат. Те четат температурата, влагата, химията на средата около себе си и едва тогава решават. Те не поникват сляпо. Те питат. Когато поръсиш содата правилно и покриеш с мулч, правиш повече от просто пречене на плевели. Ти променяш въпроса, на който средата отговаря с поникване. Вместо да реагираш на плевела след дъжда, ти предварително задаваш условията, при които той не никне. На растенията се връща онова, което им е принадлежало, преди химията да стане навик. Нетронатата почвена структура, влагата под мулча, микробният живот в горния слой. Коренът не се бори с натрий, не пробива изсъхнала кора, не търси минерали в обедняла пръст. Той прави само онова, за което е роден. Расте. Силата не е в бутилката с химия. Силата е в разбирането, защо плевелът никне точно след дъжда и как да промениш горния сантиметър пръст преди дъждът да е спрял. Едно знание, едно действие в правилния момент и сезонът вече не е битка. Ако тук намери нещо, което ще приложиш тази пролет, сподели го с човека до теб, с онзи, който има леха и мотика и същия въпрос всяка сутрин след дъжд. Той не е намерил отговора в магазина за химия. Иди в дълбочина. Там всичко.